Това ли трябваше да се случи? Прилича на Франкенштайн, това ли трябваше да се случи? И така, завето беше и следващ епизод на Scary 4D. Днешния епизод продължаваме оттам, до където бяхме стигнали от предишния, по-същност е до последната мисъл, където бяхме направили. Като днес ще продължаваме с... Чакай само да видя каква е мисълта днешната. Чептър 1. Така. Добре, да освободим котката. Така, казах, че днес ще продължим с това да стъжняваме живота на госпожата ни, да я правим полу живота, като тя заключила котката. Трябва да освободим. Така, котката е... Къде е котката? Тази жена е отвратителна. Аз ще отключим котката и вече няма да е при нея. Така. Сега нека да влезем навътре. Като всъщност този епизод ще го видите, след като видите вече втори епизод на Майнкрафт вселената ми, се надявам да ви е харесал. Така, чакайте само малко, къде е тя? Тя е на втори етаж. Вече нека да изчакаме тук там. Добре, защо имам чувство, че котката е навсякъде, буквално се чува супер силно, откъде ти да дойда. Мисля, тук се чува силно. И тук се чува силно. И тук се чува силно. Добре, не разбирам какво се случва, чакайте малко. Вземем този кробър. И да огледаме какво... И бърх съм качка. Моля да изчистим къщата. Аз дори не мога да ползвам. Добре, господно, но вие да сте изчистили старата, така да къщата, защото на мен не ми дава. Дайте да видим тук. Чехте малко. Тук има някакъв ключ, сърце просто взимам, заради сърцето ключа. Котката се казва Чъки. Добре. Сега нека да намерим Чъки. Чъки, къде си Чъки? Предполагам, че това не е, защото катина е зелен, а ключ е червен. И защо ключа? Реално беше сърце отгоре, в момента се промени знака на ключ отгоре. Не знам какво се случва. Да, те видим днес дали ще мога да пусна нещо интересно на това. Не, отново се пуска на устрата шоуто. Предполагам, че това може би да бъде, защото има и лапина котка. Дайте го включим. Добре. Знаете ли какво? Ще скоча по стената. Добре, избягах. Избягах супер бързо. Не, няма да намериш котката със сигурност. Няма да рейфаме играта. И така, да видим сега какво е новото ниво, което трябва да минем. То е следващото. Тя има рожден ден. И трябва да ги направим номер, като трябва да завим нейната торта. С Fireworks, т.е. с... Пиратки бяха. Дайте да се намерим пиратките. Мисля, че видях, че още в първи епизод в кухнята има пиратки, така че нека направо се запътим на там. Само че ще изчакам да си донеса тортата, нали? Както да отворим. Искате ли да побързя към малко? Я чак. Бе, в момента май се прецаква, защото тя идва с тортата. Вместо да стая тортата. Знаете какво? Влизам вътре. Я чак. Той капан дали се хвана на него? Не. Знаете ли какво? Ще направя един подарък за рождения ден. Ще слоя капана да се хвана на него. Да те вземем това. Тук има ли нещо друг, като мога да вземем? Освен ударим в чука по главата, какво да ви кажа. Добре, тя е лезла отвън и се бърна. Добре, може ли просто да оставите тортата и да се продължавате на където бяхте тръгнали? Не, тя се бърна. Мисля, тя верно се бърна. Добре, дайте да вземем пиратките. Да, знаете ли какво? Ще взема две пиратки. Ай, чакайте малко сега, защото аз съм бъгна. Ехо. Госпожо, елате да се вземете капана. Така да подаръка. Госпожо. Не това исках. Вижте как ме е хванала. Еми, надявам се да сте горда, провалихте ми номера, но аз не мога да се откажа пак. Значи, защото тя буквално прилича на клон, вижте косата, вижте лицето, а има и такова цвета на рамото. Тя накъде идва само, че да не дойде при мен. Тя се качва нагоре, значи аз стигам към капана.
Кале да заложи капана не към капана. Ето е, вижте, вижте в естествения хабитат. Айде по-бързо, моля ви само. Знам, че имате рожден ден, но все пак не ви дава голяма привилегия. Тук трябва да смена местата на... Чакайте малко само да дойда. На ето свеща с това. Make it look like the candle. Добре, значи тази на това. Еми добре. Значи се трябва да избягам преди тя да дойде. И да видим какво ще се случи. Дайте, дайте, дайте да видим. Много искам да видя какво ще се случи. Дали ако кликна ще ме види. Дайте, сега ще пробваме. Така, тя майче е заето твърде много с това да видя какво сме приготвили. Но дали ще остане... разочарована ли не? Ще видим сега. Да видим, да видим. Да видим. И ние заревихме. Добре, ние заревихме. Тя буквално цялата стана в пепел от тортата. Чакайте малко, как тя стана в пепел като то... Добре, нещо не се връзва. Тя стана в пепел от тортата, беше от шоколад. Или какво беше там. Нещо не се връзва, няма значение. Еми отново трябва да намираме нещо, но този път е паяк и да сложим в нейната книга, която тя ще започне да чете. Тя всъщност тази книга до нея ли е? Предполагам, че е да. Най сега да намерим паякът. Намерим паякът и трябва да бъда предпазлив, с него смисъл да бъда предпазлив, защото той хапа. Окей, ами предполагам, че ще ми трябва някакви щипки или ръкавици. Дайте сега да видим какво случва. Мога ли тук да мина без да пада? Мога да мина. Чакайте сега. Е, първо да намерим всъщност паяка. Дайте да видим всъщност къде е паяка. Това, че няма да стават с музиката. Тук мисля, че беше ножицата. Ръкавици. Добре, супер, щастлив съм. Намери ги ръкавиците. Дайте сега да намерим паяка. Паяка къде може да бъде? Няма да е в банята. Предполагам, че няма да изпълнята. Но има друго нещо спълнято, което аз искам. Искам ето това. Значи не това, искам това. Добре. Така, взех звездата. Тя ще чете книгата. Предполагам, че в момента ще трябва да изчака първо да излезе от там. Тя колко бани има. Ето го. Така, трябва да го... Добре, бързо. Бързо, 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 бързо. Чакайте. Чакайте. Ама... Мисля, че това трябва. Добре, успя да го прескоча. Сега да... Как така? Това ли е книгата? Ей, каква беше тогава на книга? Явно тази госпожа е била доста ученолюбива, имала доста книги в къщата е. И аз не съм оцелил правилната, окей. Поне разбрахме къде се намират ръкавиците и къде се намира паякът и книгата, като сега ще мога просто да забързам или да скипна до частта, в която поставям паякът или какво ще се случи. Ще реша преди това, сега всъщност да намеря къде беха ръкавиците, да? Тя се една май да се чете книгата, което не е много хубаво. Не знам къде ще излезе, просто ще влезе долу и ще я изчакам. Ще влезе тук, надявам се да тя не видя. Бързо, бързо. Тя ме хвана. Провалих се, чакайте малко. Добре, гледах някакво клип, че ми даде шанса да преповторя нивото, без да трябва да го минавам отново. Тя къде се намира, само че не знам, не знам просто къде се намира, просто аз май в кухнята. Бе, какво правиш в кухнята? Сега да намеря къде беше книгата, май беше тук. Добре. Чакайте малко, бързо. И дайте да... Скучи ли? Добре, дайте видим сега какво се случи. Надявам се вече да съм оцелил в книгата, защото... Иначе Вено се окаже много ученолюбива и доста книги ще има в къщата. И на мен вече ми е писан всъщност за текст книгата, така че се надявам да е тя. Аз сега ще изчакам да видя какво се случи и ще се включи, като вече се случва каквото трябва да се случи.
Добре, и сами видяхте, че тарантулата беше върху книгата, но въпреки това изпълнихме мисията. Доста странно някакъв бък се получи. Така, тарантулата стана на масата, скочи на лицето, не разбирам какво се случи реално, но добре. Защо минахме мисията, всичко е добре. Мисля, минам още едно ниво и да приключваме вече за този епизод, защото не знам колко дълго е станало видеото, но се надявам да не е прекалено дълго. И се съмнявам да е, но пък се надявам да не е прекалено дълго, така че ще направим още едно ниво и ще приключваме. И да те видим какво ще бъде то. Така разбрахме, че тя хареса доста косата си, която аз лично не харесвам, защото изглежда като клон. И е доста смешно, но явно тя хареса доста косата си. И ще трябва да направим номер, като трябва да намерим нещо, което да добавим към шампуана ти, да може да се случи така, че да я развалим косата. Сега ще разберем какво ще бъде то, само че тя е на втори етаж, така че ще вляза тук. И ще дойда пред телевизора. Надявам, че като го включи, тя ще дойде на тук. Така че ще го включим. Ще дойда на тук. Знаете ли какво? Чакайте малко да не се хвана аз на капана как го хвърлям. Чакайте сега, нека да заобиколим. Надявам се, че не ме вижда. Предполагам, ако сложа сол в... Това няма да се получи нищо така. Добре, аз не разбирам в момента, защото тя застана там. Моля се само да не дойде към мен. Но не, тя се качи обратно горе, защо? Добре, тя... В момента ще ми попречи, защото единствените две бани, където са в къщата, са на втория етаж, тя е горе. Дайте да видим сега. Всъщност, дайте да гледам камерата да видим къде влиза. Ох, чакайте малко. Чакайте. Тя влезат. Бързо, давайте. Давайте. Чакайте малко да влезем тук. Това ли е пиво ли? Това май е лепило. Супер, ще свърши работа. Дайте само малко да влеза. Добре, тя е долу, така че бързо да влезем и да видим какво ще се случи. Мисля, че лепилото свърши работа, защото просто... Чакай само да видя къде е шампуан. Ето го шампуанът. Мисля, че лепилото свърши работа, защото косата и предполагам, че ще трябва да падне. Как да излезе само, че? Добре, идвам на тук. Тя сега трябва да се качи на втори етаж, аз просто ще вляза в тази стая. И се надявам, че тя няма да влезе на провери. Какво ще се случи сега? Дайте да видим. Какво ще се случи? Вратата се бърва поне това. Ау! Изобщо красива гледка не е това. И дайте сега да видим какво ще се случи. Съпонисва си ръцете и сега главата. И да видим как ще стане. Какво ще стане. Дайте. Това ли те ще се случи? Прилича на Франкенштейн, това ли те ще се случи? Мисля, че падна косата. Добре, да. Не е това, като очаквах, но добре. Добре, че има много гаден нос. Добре, явно не е това, като очаквах, но... Пак изпълнихме мисията. Вече за втори път не е това, като очаквам, но добре. Мисля, тук е приключен епизод, така че ако ви хареса епизодът и искате по-скоро да видите третия епизод на тази игра, моля да харесате епизодът и да се абонирате към марка, за да не го изпуснете и до следващия епизод. Чао!